Ако не си внимателен, социалните мрежи ще започнат да определят живота ти. Аз използвам повечето платформи и в това няма нищо лошо. Опасността идва не тогава, когато ти използваш тях, а тогава, когато те започнат да определят посоката на живота ти. Хората стоят на екрана с часове и гледат една малка частица от чуждия живот и искат да бъдат като другите. Мечтаят да имат онова, което другите имат. Докато се сравняваш с околните, пропускаш това, което Бог има за твоя живот. Има приготвен път за теб. Има дарби, които ти трябва да развиеш. Победи, които да преживееш. Спри да гледаш другите. Спри да мечтаеш за чуждия живот и започни да изграждаш своя.